Туту. Йоу. Сега ще играем Wild Rift Diamond съм. Една игра и дропвам. С Уит Нашъш. И унища тя. Unsetable. Взех нас, защото си мисля, че съм срещу Грейс, понеже Грейс, понеже той беше пика, а беше баннал. Някакъв топлинър беше баннал. И понеже Грейс също е доста топлин пик, не е заради това. Но се прецаках. Този игра ще е много тегава. Волбер, си играй. Трейдвам, лево едно доста ма трейда, ма то... Тогава се хилнах бая. Не се отдъхай. Не се отдъхай, Джони Браво. Отби царите. Изпростели ми воли. Много е кринж тост, много е кринж чек. Жал му е за него. Аз с даблото ли съм маркна? Не взех стакове. От светито. Аз съм маркна с даблото, викам, защо не мога да таргет на миньона. Много е бъгал това човек. Не. Той баквал ли се? Не. Аз не мисля да се баквам, защото да. Тъпто и че състои малко с карнера, че той взема уейва. Си го взема за него си. Което е бад форми. Как взе Харстил, ти не си адекватен бе, бро. Той аз чак да го имам ако. Има хитна. Impossible. Баквам. Ай, багингс! Ще има тринч, няма да вземам Харсил аз пък. Лошо е как ми се засили с ултимейта. Много ма дразни. Много ма дразни, честно. Много се дразни от тези. Буквално аз скипвам, защото е адски тъпо да... Аз таквам, аз в начало какво да прави и скипвам. Ма тут виждате, 7 минута то бързо минава. Като цяло, чуя се дали да импровизирам някакъв билд, ама... Той колко играе? Той е Харстил танки. Може тринити. Може тринити. То с цяло го правя на фено. Тъпно за мен. Май ще пробвам с един айтем тук. Грех само уби. Направи се на интересен и ме уби. Флаш, абе, трайхардер пълни.
Ма и аз още не съм далеч от фобилото. Давайте, дейте го вземате с Дрейк. Не! Добре. Найс трай. Те са много наивни същества. Не са наивни, шегувам са. Добре, еми, какво да направя, брат? Откъде я знам, че дойде циганката? Да, взех се това. Сега ще взема и... спирдисаж. 0,5, 2,5. 2,5. Ако пиша ботлин, сякаш съм с таком. От аз съм ботлин, реално. Вероятно. Преди това не е хубаво да рейджват и тима, защото обаче ми писна, защото всеки ботлин е пълен. Са пълни ретарди, които просто... Много тежка диагноза имат. Медикаментите са им да играят Wild Rift. Буквално. Няма какво да се направи. Буквално единствения, който има там мозък. Примерно. Добре. Еми, ворито няма как да ни я пазва, брат. Той е слоу, той е стън, то баси майката човек. Колко е тази джинкса? И виж, яйта ми те циганката. На Кейтлин беше взела и такива глупости. Браво на Рингър. Тук са големи работи. Трябваше да отида при тях, не трябваше да съм тук. Много грешно го направиха, но не знаех, че дойдат. Къде отиде Джинкса, бе, брат? Тя дръпна назаде. Understandable. И сега му спира да висаваш много да имаш ми бият апетита. Умрях и пак чаках кулдаун. Естествено. Трябва ми повече, то ми трябва много вече, трябва ми много танк, трябва ми някакво мулти. Това го стаквам принципно в нормалната лига. И това го стаквам! Гайс, аз трябва да стаквам всичко. Тук защо са го спестили?
Тава те върна. Айде да го духаш. Това е пародия. Някакво да се направи, тази игра е просто ботлейн див. Ми правят някакви... Какво чакаш, бе? Какво чакаш? Нямам думи. Виж, бе, брат, няма демидж. Съпорта... Съпорт демидж 1000. Толкова уинабъл. Че няма на къде. Да съм само 500 стака. Да, бате. И аз буквално трябва само да стаквам, което е абсолютно невъзможно. Те вземат обжектив след обжектив. Кой ще кажете? Уинабъл, нали? Уинабъл си, бе, как ще не е уинабъл? Да видим бота, да видим чудесиите. Не можах даже. Аз последните две, които не ги видях, бяха техните. Еми... аз ползвах шилта с игра всъщност, тъй че аз съм файн съм. Но да, Diamond на Woodbotlane може да се очаква само да им се покажат диагнозите какви са. Кофти.